Добър ден! Следващия трик, който ще ви покажем, е един наш трик, от нас измислен и много прилича на матрицата. Изглежда така. Прави се няколко пъти. Как се прави трикът? Качваме на трапест и разправяме ето тук въженцето. След това правим така и трябва пак да падне на най-външното въже. Трапест на външното въже. Още веднъж. Пускаме и завъртаме.